Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Каризма от Криеница. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега, приятно гледане! Монстре, аз се крия! Аз търси. Къде има малки предмети, знаеш ли? Има едни кенчета навън като един контейнер. Станах маса! Не, чаш, окей. Значи си в къщата, окей. Шшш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 šš. Жигулата, дето е гръмнал кенч или като нещо малко и няма да ти видя никога. Чакай. Ей, тук мога да застана, за да имам видимост. Намерих едно прекрасно място, към което обаче не знам дали ще успея да отида. О, не. О, не. Къде е? Не мога да се кача! Къде е Shadow Hex? Така. Качинка, брат. Не, не успях. Това се казва качинка, появлите. Да му се не види! Къде ще има някакъв? Твърде е високо! Кот се мръдни, дебелак. Мокни бе, Сидиус. Кой е отвън? Аз съм Сидиус. Айде, един се самоубил от гравитация. Васето ще е тук някъде вътре. Васе е в... Кой от тя вари ли си ти? Мари! Монстра се самоуби и уби някой! А, всъщност това място не е зле тук. Как са таковата бомби? О! Къде си се събрал ти, бе? Колко хора са живи, бе? Не знам. Коцака в контейнера, търси, влез вътре, Васил. Един, двама, трима. Монстре, трима сме живи. Как се добре? Мятат бомбите? Не се мятат бомби, гръмнах варел. Еби, как ги гърмиш? Като го стрелнаха, ама всички са гръмнати, не гърмят. Тука малко абюзваме търк пърсън. Слепил. Какво съм? А, виждам някой, виждам някой! Коца, ти вътре ли си? Да, коцака е вътре в голяма. Ти ли се въртиш като ненормален? Не, сега си спрял. Да, сега се върти като ненормален той. Не, има някакъв по средата, който седи само. А, Коце, ти ли се качи нагоре? Да. А, виждам те. Коце, искаш ли ти кажа къде? Той е в... ето тука някъде. От тия кутия. От кутиите? Не, не влизай, не влизай, не влизай. От някой, върху някой от кутиите нещо малко или някой от кутиите. Едно от две. Останахме само двама. И Коцето подскача. Виж задната кутия. Или това не е той. Чакай, искам да ги разбутам тя. Коце, ти шо ги буташ, значи шо, не са хора. Блъскай, Коце, блъскай! Ето тази, дето си стъпил на нея. Тя не е мърда. Не, тя мърда, не аз стреля. Тука някакво момиче, виждам. Коце, стигат, не е тука! Какво търсиш там? Тук ли си напропкан? Аз ще взема да прочета един вестник през това време. То друго, какво да правя? Това Васил си е вестник. А, то съм би. Васе, о, Коце, отиди на бузите, скочи пак на тази желязната рампа на вторията. На една минута почвам да мърдам. Също той стече една минута. На 3 секунди, айде. Чакай. Или фаглите търси нещо. Брат, откъде знам, тя тази карта е супер тъпа. То е нещо, някоя чашка в някой ъгъл завряна. Ти ли си с Венера, бе, Коце? Не. Не, някакъв тук с този Венера. Коцака е втория. Мърдаш се някъде, чухте как си штракаш клавиатурата. Не! Не мръдна той. Някой хвърли нещо. Штрака си клавиатурата, значи върви. Той може да те бейтва. Ето тук е, тук. Виждате през стената, той е в другата стая, Коце! Ко? Тука ли? През стената те вижда, не е в тука! Абе, стига стреля тука, влезе в другата стая! Топа, случайно ме намери! Аз си една минута! Спечелих! То стреляш, спечелих! Ти мога ли си? Единствено целял! Мачкай! Времето ви изтича! GG! Мраза тази игра!
Така. Я да видим. Аз съм невидим, буквално. Някой гръмна много жестоко. Ай. Монстър, жив ли си? Жив съм. А къде си? Я дай малко. Look at that top of his head, чувам. Ми Жокер вижда пътя. Аз виждам теб! Това не съм аз чашката. Къде избяга тази чаша, бе? Към зелената кола. Избяга за зелената кола, бяга назад, така, уби. О, цели го, убих го! Мъртъв! Уху! Удри сирене! Ти къде си? Ще видиш ти къде съм. Васе? О! Чакай, ще достава да живееш! Стой, стой, спри! Скри се, скри се! Застани до желязото, застани до желязото! Не мога, бъгвам там, не мога да мина да се... Ама тука си твърде лесно разпознаваем. Не, не съм, никой няма да заподозре, че съм... Железо по средата на нищото. Да. Стой. Брат, тука... What? Какво е това място, бе? Оле-ле, аз хубаво влязох тук, ама как ще изляза? По стълбите. Да, ама тук няма никой. Васей, а, имаше! Банани! Така, идвам. Ох. Чувам човек отвън. Не, ей, тук е. Ще дойда да убия монстъра. Не. Той ще си ли там, брат, гриво. Не! You know. По-дебело нещо не успя ли да станеш? Опитах се да излетя като хеликоптер. Да, видях. Да, като хеликоптер ще излетя. Само перките, брат. Не убих никой. Стой да видя какво да стана. Виж какво добро заглавие на клипа. Монстър стана на хеликоптер. Да, няма що. Направо уникално! По-скоро перките не можаха да полетят. Не. Я да видя дали някой ще се усети какво очевидно нещо съм. Така. Сигурно като монстъра. Това тръгна един право към мен, но ме подмина. Още веднъж. Монстър ли ще хоря с тебе, Сидиус? Сидиус. Кот сте, Сидиус ли си? Аз съм Сидиус. Не, монстър ли Сидиус? А. Васяме ги. Монстър, да имаш случайно нещо на главата? Сигурно еднорог имам, не съм на труд пърсенче. Не, ти имаш една чанта случайно. В момента да си отвън. Да, точно да. Това е монстър. Случайно да знаеш колко си сляп. Герите го, дядката, герите го. Това е бабичка, бе. Стреля по колелото. Сляп да съм. Що? Брат, лагва, не. Добре. Аба, няма ли да се махнеш оттам? Какво правиш в тази задънена улица? Герите го. Я се маха от кофите. Не ги блъскай. Ти си... Гера нагоре! Стреля нагоре! Пау! Брат, имаше някакво... Подскок! Нещо, което беше точно на ъгъла. Пау! О, да дрифти! Оп!
скача, бе! Преструвам се, че дрифтия, стой. Колко живи останаха? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Та, доста сме. Кво си? Дай жокер. Жокер, нещо много голямо съм. Кола. Не, не е кола. Нещо много голямо. Ама какво означава много голямо? Голямо, голямо или... Еми, дълго колкото да речем уния неща, които ти беше взел. Ти си пилон, кой от тя пилони си? Кво се стреля, защото аз съм на 15, не мога. Аз съм на 50. Брат, няма да рискувам да не го позная. Гейте как пукат насякъде, животни. Коци, коци. Монстър, стига се стрела, ще умреш, монстър, стига! Не, знам, че си ти това. Кое, бе? Не може да се трансформираш в пилон. Къде влязохте? Не ви виждам. А, его. Добре, защо ме излага, че си нещо толкова дълго почти? Дълго съм! Добре, дълго съм горе-долу на половината или една трета от пилона. Ага, значи си касетка. Дълго! Не съм дебел. Дълго. Не си пожарен кран. Брат! Още хора умряха. Брат, само аз се чувам тия рак песни, бе. Тарак песен, тарак песен малът мен. Е, бах ти ги е, значи. Леле, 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 изкъби си амунициите, монстъре. Леси ти, чашка, бе, чашка! Браво, монстъре! Така, къде си ти? Той знак ли е, бе? Да не е знака, бе. Знака. Не, не, имаме си знака в България, аз не съм знак. Ти мръсен контейнер. Василе! На 10 съм! На 10 съм! Помощ! О, брат, не мога! Брат, няма нищо. Значи, застанах! Друго. Застанах на най-най-най централното място, брат! Не, не толкова централно. Ето тук е центъра. Съм на много... Дори не съм, дори не съм се скрил, само да кажа. Дори не съм се скрил. Никът не знам мапа и не знам какви са частите. Не мога да сирам аркето. Айде, един от вас се самоби. Един, два, три, четири, пет човека сме живи. 20 секунди. Ето, виж, отвън има! Отвън има знак! Бой! Бой! Той какво стана, бе? Отвън е, отвън е, до стената е! Браво! А Васил къде е? We are Russians! We don't lose, блядь! А! Чули го това! Чули го това! Не губя! Айде, спечелих! Къде си? Знаеш къде бях? Къде беш? Нали помниш къде уби чашката? Да. Точно перпендикулярно от нея бях. Така. Искам да стана това малкото. Така. Монстра ще шиба всички от сърце. Аз съм монстра, цъкни ефтре. Точки няма да ми даде така. Чакай сам. Ама не да пуснеш музика. Аре толкова. На мен е някакво аниме момиченце каза We can't win this. Ще застана ето тук. Имаш рик син. Има една папка до мен. И вие сте свободни. Ебачи бейте. Има една папка до Васил. Аз айде, генерала замина. Да го... Ей го, монстра, влиза вътре. Шибам папката му бръсна. Ей тук, горе Васето някакъв. Кой от тия си? Опа! Монстра, слез от масата, слез от масата. Леле, някакво момиче! Уби папката! Монстър... Не, компютър... Ох! Приятеля ми замина! Та да го разбутам ти. А! Един от нашите умря от гравитация. Има една кутия отвън! Кутия, която бяга! Дръжи да ми препоръчаш някой филм да бяга. Дръжте я! Дръж! Фюри! Фюри, какво е това? Ох, сърби ме! Чакай малко. Мале, времето минава твърде бавно, когато се криеш. Какво ти го ведото? 8 сме живите от нашите. Добре. Като в момента издавам брутален звук, който вие не чувате, защото е някаква песен.
Аба, аз има ли как да се кача тука? Е, не. Ако можех да се кача и на това, то не че така ще ме открият, да ама. Чайте да се раздвижа малко. През нощта да знаеш, че пускам щитя. Влизам в тази стая и ще застана. Добре. Ето тук. Е, коце! Ти да не ме видяваме, мизерник! Да, през повторите. Гад! Вау, това оцеляването с дъската беше най-невероятното. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нов. Благодаря ви, че гледахте и до следващия път. Ба-бай!